Здравейте хора, днес играем на Brawl Stars, сега с брат ми и аз казвам Флора Кочето БГ. Навсякъде съм в Антония Хури и добре. Хайде да започваме да набавяме това време. Айде под подмишки да тръгваме. Айде. Сме. Аз искам да спечелим. Аз дано да спечеля нов герой. Аз дано да спечеля она карта. Това, че спечеля. Но не мога да съм все празна. Ако не се чува фона за музика, съжалявам. Да, съжалявам и аз. Чукай тук. Къде е, ти ли бе? си чукай или аз? Аз. Добре, кому? Ако се чудите предизвикателството днес какво не трябва въобще да се обидваме и не трябва да говорим. Гад. Хора, съжалявам много, цялата игра трябва да не играе. Само когато свърши клипа Може мога ли да ме викаш Бик? да играя. А? Да, ама накрая, защото... Арева. Там има! Не може да говорим, Алекс. Такова не Така, хора, предизвикателство. сега ще... Как ще видите? Къде да си скрия сега? Не, Алекс, не ми взимай това, не! Алекс, не трябва да говорим това предизвикателство на нищо. Добре, айде вместо да не говориме, трябва да се криеме през цялата игра. Биби. Чукай тук и биби, чули. Алекс. Аз имам сила да привличам Ти ще хора. умираш! Не еше. Още не еше главата. Не, бе. Отчая да съм. Здрасти. Дай пари за паст. Никой практика. Pedals to the metal! Pedals to the metal! Time to take care of the weeds. Айде. Time to Така, take хора. care of the weeds. Направо започваме. Hello. Айде! That's my name, botany's my game. That's my name, botany's my game. Я виж. Добре, значи не искаш да играеш. Take care of the weeds. Дария, виж. Дария. Айде играй. Тишко му. Изчакай сега. Изчакай, не пукай. Айде. Time to take care of the weeds. Айде! Roseat's my name, botany's my game. Айде, Антония. Хора, отчаяна съм от една песен. Аз вече не искам. Ако искате да я чуете с един дебелак е. Без храна. Аз вече не искам. Биби! Ало! Димитранке! Мали! Не! Так му я убивах. Хора, Ще купи. Аре, чакай само да снимам. Нищо не снима. Time to take care of the weeds. Алекс, много искаш, искам да си бъда с Волф. Добре, аз коя? Гад. Добре. А ти е тука. Ко каза? Хора, това ни ще ни бъде последната игра.
Чакай. Що ми махна? Това е последната ни игра. Hello, hello, hello. А, не е последната игра, защо искам да го спечеля. Аз вече не снимам. You're leveling up.